В този раздел ще разгледаме как преминаването към по-устойчиви продукти може да създаде по-устойчиви модели на потребление. Промяната в потреблението включва избирането на продукти и услуги, които са по-малко пагубни за нашата икономика, общество и околна среда. В миналото, например, почти никакво електричество не се е произвеждало от устойчиви източници като вятър, водно-електрическа или слънчева енергия. Днес те имат значителен дял в електроенергията, използвана в Европейския съюз. Интересна е и ролята на гражданите при прехода на обществото към по-устойчив модел. Не става само въпрос за предаване на отговорност от политиците към гражданите. Върху устойчивото потребление може да се въздейства и на по-ниско равнище. Инициативи и действия сред гражданите могат да доведат до промяна в потреблението, но дали гражданите са тези, които могат да провокират промяната? Ако да, какви са възможните стъпки, които могат да предприемат? Най-малкото, което могат да направят, е да купуват продукти, които одобряват, като избягват останалите. Друга възможност е да работят заедно в колективи. Например, съвместните покупки или потребление на местно равнище могат да стимулират устойчивото развитие. Такива примери са бартерните сделки, колективните схеми за градинарство, кооперативите за възобновяема енергия. А дали да не се фокусират върху прякото влияние върху законодателите? Например, биха могли да гласуват за политици с по-устойчиви политики. Или да опитат да им повлияят чрез пряка кореспонденция, петиции или демонстрации. Гражданите могат да бъдат и пример за подражание. Тяхното собствено поведение може да въздейства на останалите, които също да възприемат по-устойчиви модели на потребление. Разбира се, не всеки е в състояние да премине към устойчиво потребление. Един собственик на къща, например, може да реши да й направи изолация, за да намали енергийните разходи, докато човек, който живее под наем, няма да има думата по този въпрос. Същото важи и за икономическото състояние на хората. Ако продуктите станат по-устойчиви и това повиши тяхната цена, не всеки ще е в състояние да ги купува. Гражданите на Европейския съюз са доста различни. Някои се интересуват от устойчивост, други не толкова или имат различни приоритети. Някои имат нужната информация, за да бъдат устойчиви в избора си. Други може да нямат време да се информират достатъчно добре или да не разполагат с достъпна информация. Ако гражданите нямат подходяща информация, то как биха могли правителствата да им я осигурят? Информационните кампании могат да бъдат използвани не само за да помогнат на гражданите да направят избор, но и за да обяснят решенията, които правителствата правят от тяхно име. Популярен начин за предоставяне на информация на гражданите е чрез етикетите. Ако са направени добре, те улесняват хората да избират бързо и информирано. Но когато не са направени както трябва, етикетите може да предизвикат недоверие и объркване. Не помага и широката гама различни термини и фрази, използвани в стандартите на територията на Европейския съюз. Възможно ли е авторите на политики да въведат единна терминология и стандарти за Европейския съюз? Предоставянето на информация е само една част от уравнението, а и няма гаранция, че хората ще се възползват от нея. Трябва ли авторите на политики да бъдат по-директни? На национално равнище трябва ли те да диктуват какво да правят гражданите? А на международно трябва ли да определят какво да правят отделните държави? Или трябва отделните индивиди, организации и страни да бъдат оставени да използват информацията, както сами те преценят? Например, трябва ли авторите на политики в Европейския съюз да препоръчват на страните членки кои технологии да бъдат използвани при определяне целевите нива за алтернативна енергия? Може би националните правителства са в по-добра позиция да се справят с енергийните проблеми, имайки предвид различните енергийни източници, на които разчитат отделните държави членки. Или мислите, че това би означавало отделните страни да направят достатъчно, за да достигнат определените цели за употребата на алтернативна енергия в Европейския съюз?
Същите въпроси могат да бъдат зададени и във връзка с транспорта и в частност във връзка с притежаването на собствен автомобил. До 2050 година автомобилите ще имат дял от над 2/3 от пътническия транспорт. Дали политиците трябва да търсят начини да намалят броя на автомобилите? И ако да, как? Трябва ли да дават препоръки? Това може да се окаже трудно. В крайна сметка, даването на препоръки би оказало въздействие върху избора, който е на разположение на гражданите. Това, от своя страна, може да доведе до съпротива. Авторите на политики биха могли да компенсират въздействието на обвързващите мерки чрез създаването на подходящи стимули. Например, биха могли да окажат финансова подкрепа за схеми за придвижване с велосипед до работа или да въведат данъчни облекчения за нискоемисионни превозни средства. Друг вариант е да въведат възпиращи мерки. Например, могат да увеличат налозите и митата върху горивата. Какъв вариант според вас е най-приемлив? Или пък не сте съгласни с нито един? Друг вариант е, когато се планира транспортната инфраструктура, да се предпочитат решения за колективен транспорт пред такива с лични автомобили. Това също не е лесно, защото за някои хора автомобилът е символ на лична свобода. А сега ви каним да обсъдите някои въпроси, свързани с темите, засегнати тук.